последния епизод на проект Legacy, с който отбелязваме 25-та годишнина на Българската асоциация за управление на хора, си говорим с Анна Панчева, настоящия председател на БАУХ. Тя има повече от 15 години HR опит в различни индустрии – финтех, биотехнологии, производство на храни, тежка промишленост и ритейл. Специализира в един от най-старите институти за обучение на управленски кадри в областта на човешките ресурси CIPD в Лондон. Успешно е работила по проекти в областта на организационна диагностика и развитие, корпоративна култура, дигитализация и оптимизация на процеси в човешките ресурси. Ръководител на направление човешки ресурси на един от най-големите работодатели у нас – Kaufland България. Анна е активен член на БАУХ от февруари, а от 25-та е и нейн председател. Казвам добре дошла на Ани. Минавам директно на ти, защото с теб се познаваме добре. Ани, кажи ми защо реши да се кандидатираш за председател на БАУХ? Чувствам се много специално. На първо място да съм част от този проект. Днес е най-интересното време да работиш в сферата на човешки ресурси и най-смисленото време да си част от Българската асоциация за управление на хора. Кандидатирах се, защото всъщност в този етап от развитието на пътя ми като професионалист се усещам готова да внасям енергия в развитието на тази общност, която искаме да развиваме като динамична, носеща реална добавена стойност за своите членове, отворена за иновации, представена достойно регионално и международно. Какво е наследството, което получи от предишния председател? Получих в наследство много ясни ценности, структура, която е базирана на тях. Получих най-успешните събития, обучителни инициативи и най-престижните HR награди и много подкрепа. Получих много подкрепа както лично, така и за целия нов екип. Определено получих в наследство и една събрана традиция и опит на 25 години, които имаме отговорността да продължим най-доброто от нея и да отпразнуваме тази година. Каза, че в момента са най-интересните времена за HR сферата. Какви са предизвикателствата пред нея? Така е. Точно защото са интересни времената, затова и от предизвикателствата може да вземем стъпки за развитие напред. Предизвикателствата ни са много и те са общи. Те са демографски, поколенчески, технологични. Ще го разгледам от две страни. В БАУХ членуват най-големите български работодатели. Така че като сериозно предизвикателство виждам поставянето на посоката, за да изразим ясно позицията на нашата професионална общност, така както тя е нужна да бъде развивана от страната на работодателите. В БАУХ членуват обаче и много индивидуални членове. Това е мястото, в което много хора, които искат да се развиват в сферата, започват още от студентската скамейка и са част от нашата организация. Така че за тях пък ние трябва да сме място, което е достатъчно отворено, иновативно, технологично и модерно и даващо поле за достъп до най-новите тенденции. Разбира се, предизвикателство е и да застанем много адекватно като част от Европейската асоциация за управление на хора, където също членуваме като традиционен участник. Спомена за тенденции. Кажи ми как си представяш БАУХ и въобще HR сферата, гилдията след 5 години или дори по-смело след 10? Представям си БАУХ като стратегически партньор. Стратегически партньор на държавно ниво, стратегически партньор за всички хора, които искат да се развиват и стандарт за качество в сферата на човешки ресурси. Точно това, което всъщност ние правим, защото 25-годишната история на асоциацията е и историята на развитието на човешките ресурси в България. Сега ще върна малко назад, няколко месеца. Кажи ми какви бяха емоциите в първия ден, стъпвайки в ролята на председател на БАУХ? Спомням си общото събрание, спомням си общата ни снимка и разбира се първата работна среща на новия управителен съвет с много положителни емоции, с усещането за това, че сякаш отдавна сме екип, работим с много настроение, с много креативност и амбиция за това наистина да се сглобим като екип, защото това е ключово. Успешният екип е събрана енергия на хора, които са избрали да работят заедно и ние сме точно такива. Такива емоции го помня. Няма да питам за екипа и за членовете на управителния съвет в твоя мандат, защото сега ще ги видим. Ще ги видим.
Аз съм неофициалния менеджер бизнес развитие и менеджер продажби в управителния съвет на БАУХ и през предния и сегашния мандат. И имам основен ангажимент за привличане на много нови членове. Също така се занимавам с развитие на регионалните структури и тема от доста време ми е вноса на хора от трети страни. Страхотен екип сме. Очаквайте само хубави неща от новия управителен съвет. Основна активност, в която ще развиваме дейността на Българска асоциация за управление на хора, е в партньорство с законодателни организации, с работодателски организации, където ще се опитаме да имаме водеща роля партньорска в инициативи за подобряване на законодателството, за различни нови промени в нормативната уредба, които засягат Кодекса на труда и всички рамки на трудовото законодателство. Вдъхновен от вече едно изминало състезание на БАУХ, HR в действие, в което имах удоволствието да участвам като студент, днес активно работя по изграждането на следващото поколение HR лидери, чрез партньорства, събития, състезания, менторски програми и младежка организация на БАУХ в университетите. Имам честта да наследя ресор отличник. Тренинг Академията на БАУХ вече има 3 успешни сезона с над 50 обучени професионалисти в нея. На нашия управителен съвет остава отговорността да работим за нови успешни сезони, но и мислим да направим профилирани такива, които са, например, в тренинг, обучения, бизнес партньорство, за да имаме още по-близка работа с професионалистите на терен. Разбира се, съм намесена, забъркана и много активно движа конференциите в БАУХ, а сега на 29 октомври ни предстои нещо грандиозно. 25 годишнината с невероятна конференция. Активностите, по които ще работя и ще развивам, ще бъдат иновации, изкуствен интелект, който да бъде в практическа помощ на бизнеса. Получихме много ценно наследство и най-важното е да продължим и да помогнем на сектора да се трансформира към по-устойчиво, етично и дигитално бъдеще. За мен човешкият капитал е основен фактор за икономически и социален растеж. Затова за в бъдеще ще работя БАУХ да бъде платформа, където професионалистите човешки ресурси да имат място за свързване, за обмяна на опит и за сътрудничество, а също така и да е място, където работодателите, инвестиращи в хората, ще могат да бъдат признати от общността. Така че имаме една много стабилна основа от предишния управителен съвет да надграждаме с нови партньорства и присъствие в публичния живот. Работата ми в БАУХ започна в период, в който изпълнителен директор бе Полина Господинова, а председател на асоциацията Детелина Смилкова. 2 дами, които са изключителни вдъхновители, невероятни професионалисти и определено могат да обединяват хората в смислени каузи. Като наследство от нея получих стабилна основа, ясна визия и утвърдени формати. Но най-ценното, което получих, е усещането за смисъл, че това, което правим в БАУХ, наистина е от значение. Встъпвайки в длъжността на изпълнителен директор, това съвпадна и с нов мандат и нови членове на управителния съвет. Екип от професионалисти, които влизат в БАУХ със своята автентичност и експертиза. Това някак си е едно естествено начало на нов етап от развитието на БАУХ. Ще развиваме БАУХ в посока на устойчиво надграждане. Здраво стъпили върху основите, които са поставени през тези 25 години, но наистина отворени към новото. Освен всичко останало, което сме планирали до момента, вървим и в посока нова визуална идентичност на асоциацията, което е крачка към това ново БАУХ, което бихме искали да покажем. Друго, което бихме искали да покажем, е, че членовете не са само приемник на информацията, която БАУХ генерира за тях, а по-скоро генератор на идеите за новото поколение. Както споменах, визуалната идентичност е нещо, в което сме се концентрирали. Стартирахме мандата с нов сайт, който наследихме от предходния управителен съвет, но заедно с това бихме искали да покажем на нашите членове, че БАУХ не е просто нов сайт, а той ще бъде напълнен с страхотно съдържание, което ще генерираме в следващите 3 години, а защо не и по-нататък. Ще имаме ново лого, ще имаме затворена част за членовете и едно пространство, в което те могат наистина да се почувстват общност.